Тънчик. Ай, сега лединца. Браво! Браво, бе, мамо! Браво! Чекай да слезнам, я ще се атакувам, чекай да се обува. Ауди така бе, почне. Яла, да гледаш, яла! Браво! Да ми трябва да пия вино и такова е сланина, бе. Ай. Ай, жбърче. Дай, вино, бе, тато, бе. Вино, тато. Айде, мезе. Ей, какво? Его те? Айде, натиснаних се, тате. Много ври кръвта ме ври, бе. Чакай, бе. Чакай да ревне пръво, до ден ревне няма да го първо. Айде, Ивко, заповедай на почашка. Айде, те при кучето тук. Айде, стига са кли, бе. Каква лента, аба? Нищо да не снима. Айде. Какво? Давай му вино. Така. Чавна ли бузата? Не де приближава, бе. Не де, че размазва. Гледай го. Абе!